Я в ъгъла сама, капания телефон наивно пак пред се държа. Искам, но някак си не мога точно сега да ти звъна, че имам една молба. Да ми отговориш днес, щастлив ли си поне малко повече от мен? Усмихваш ли се малко по-често от мен? Обичаш ли някого повече от мен? Защото аз в този миг имам нужда точно от теб. Да ми отговориш днес, щастлив ли си поне малко повече от мен? Усмихваш ли се малко по-често от мен? Обичаш ли някого повече от мен? Защото аз в този миг имам нужда точно от теб.